Здравейте, вие сте със студио България на Свободна Европа. Аз съм Генка Шикерова. Най-дългият флаг, най-високият пилон, най-древния народ с древното мъжко хоро в реката на Йорданов ден. За всичко това чуваме покрай празници, все поводи за гордост покрай нещо най. Журналистът Горан Благоев говори за показен патриотизъм Курту... културологът Александър Кьосев за изкуствено противопоставяне между така наречения народ и така наречените елити. Противопоставяне, което не е случайно, а популистски ход, който се използва мощно в хибридната война с цел разделяне. Всичко това преминава обаче през подмяна, изопачаване и измисляне на части от българската история. За налагането на митове и съчиняване на историята ще си говорим с професор Калиния Накиев, преподавател в Философския факултет на Софийския университет, Светин Климент Охридски. Здравейте, професор Здравейте. Накев. Повода а, да ви а, поканим е една ваша статия в портал Култура, а, където а, вие така развивате тези, свързани с а, начина по който се представя не най-новата, а по-старата история на България и тя е свързана най-вече с а, а, начина по който се представя в учебниците и учебните помагала, тема, която е изключително чувствителна, защото а, програмите, по които учат децата, наистина са. Да използвам някаква по-мека дума, но под всякаква критика, трудно разбираеми, да, нека да започнем от това, кое ви провокира да. да... Така да избухнете срещу античността и българите. Не, вижте. А, моите занимания университетски са свързани тъкмо с късната античност и средновековието. Аз предавам средновековна култура в университета, в катедрата по културология на Философския факултет. И а, запознавайки се с това учебно помагало, което при това е предназначено за ученици от 4 до 12 клас, и виждайки какво пише в първия дял, аз бях буквално ужасен, защото вътре, абсолютно безкритично, на учениците се поднасят неща, извлечени от легенди, от фолклор и от исторически източници, като при това на децата това разграничение въобще не се прави. Тоест те няма да разберат кое от това, което им е поднесено е взето от легенда, а кое е от истински исторически извор. Вие казахте хибридна война. Аз мисля, че тук става дума също за хибридност някаква. И тази хибридност е свързана с ранно възпитаване от у децата, у учениците, на една особена комплексираност. Нашата древна история е най-велика, ние сме най-най-най-великите на планетата, за да може това, което сме днес, а днес уви ние сме, както съм се изразил там, калпазаните на Европа, да бъде приписано на някого другиго. Някой е виновен, били сме толкова велики, а е на какво е станало сега. Много лесно от тук нататък ще могат да бъдат внушавани тези топоси, които често чуваме. Още от края на 19 век са ни виновни великите европейски сили, никога не Русия, които са разделили България, не са позволили да сме на три морета и така нататък. И така нататък. След това са виновни. Всичките ни политици преди 9 септември, защото нашата славна армия е победила във всички битки, а сме загубили всички войни, значи политиците са виновни. В днешно време отново са виновни политиците, партиите, цирковете, които стават и така нататък. Много лесно се внушава всичко това, ако преди това се легендаризира старата ни история. Става необяснимо как сме били толкова велики без да се казва, че това е измислено величие, и как сега сме стигнали до тук. Това не е никакъв патриотизъм. Патриотизмът, истинският патриотизъм, би трябвало да е усилие в настоящето. А когато всичко, с което може да се гордеем е в далечното от минало, ние всъщност започваме да мразим настоящето и да нямаме никаква вяра в бъдещето. Нашето величие е там в миналото. То специално се произвежда. А кои са специално произведените факти? Защото вие сте извадили конкретни примери. Да, напоследък, някои примери. Между другото, траките са изключително модерни. Отново. Ми, аз, подеже, не съм някакъв специалист историк, но ми прави впечатление така развиването да. на тезите напоследък, е изключително актуални за древните траки и за това, че те са били едва ли не най-древната цивилизация. Еми, разбира се, че това са глупости. Траките имат, разбира се, някаква култура, за която сериозните историци знаят изключително малко. Тъй като траките, общо взето, не са писмена култура. Живеят в времена, в които. За тях започва да се знае, когато за тях започват да пишат древните гърци. Тоест ние знаем за тях най-вече през древногръцките източници, където също трябва да бъдем крайно внимателни, защото те често пъти древните гърци стилизират или легендаризират своите съседи. Аз имам някакво подозрение, защо а, периодично се вади митологията с древните траки, които били много велики. По време на комунизма, а, за първи път това беше съчинено в, от един кръг около Людмила Живкова, която поначало имаше увлечение към такива легендаризирания. А, трябваше да бъдем... А, някакси велики, тъй както днес нейните любими индийци и т.н. В последствие обаче, и даже най-вероятно днес, това е обратното на това, което върши македонската патриотарска пропаганда. Ще трябва да забележите, че македонските историци също обичат да легендаризират. Всичко е македонско. И в... за древна Македония. Древна Македония и т.н. Сякаш древните македонци имат нещо общо дори етнически с днешните македонци. Нямат, разбира се. Сега, ние, за да направим нещо подобно на тях, започваме пък да казваме, че всичко на Балканския полуостров в Европа, а от най според най-маниакалните и в света, пък сме направили ние траките. Сега, защо ние да сме траките, въобще не е ясно, тъй като траките са, тъй да се каже, част от генофонда на, на посетнешната българска народност, но те нямат нищо общо ни с българите, ни с славяните, които идват доста по-късно на Балканския полуостров. В това учебно пособие, което аз критикувах, направо едно от заглавията гласеше траките като първо елемент на българската самоидентичност. Защо да е на българската самоидентичност? Въобще не е ясно защото траките, пак казвам и славяните и българите, са различни народности, дошли, отложили се на Балканския полуостров едни след други векове, с някакви вековни, така да се каже, етапи и прекъсвания. Къде е границата обаче на това легендализи... легендаризиране, защото то не е характерно според мен само за България. Вие сам казахте а, да, в Северна да, Македония. Да, да. В Гърция съществува подобно нещо, в, в Турция също а, търсят така позитивните примери в наследството, което имат историческото. Тоест, ние не говорим за, за нещо лошо и не, не говорим за отричане на постиженията на на древните траки, <съща> в случая, за които говорим. За чието къде... нещо не знаем. Да, но, но къде минава границата? Защото а, не е лошо а, един народ да има поводи за самочувствие. Ама, вижте, а, да, да има поводи за самочувствие, една, но не и да бъдат измислени тези а, поводи за самочувствие. Древните гърци из... имат действително велико наследство и поради тази причина днешните гърци... Макар също да трябва да правят оговорки, защото и те не са абсолютно континуални с древните гърци, могат да използват своята античност. Разбира се, че могат. Ако щете, дори турците могат да използват, били са векове на ред империя. А, друг е въпросът, че на българите си измисляме тези неща от някаква особена комплексарщина. Сега, българската държава, средновековната българска държава дължи. Направо ще го кажа, сигурно ще нервира много хора, повечето от своите културни постижения на своята симбиоза с източната Римска империя или Византия. Всичко, което имаме като постижение, по някакъв начин е чрез Византия. Ние сме, тъй да се каже, украйнина на една велика империя. Оттам е дошло и християнството, оттам е дошла и азбуката, оттам е дошла и книжнината, всичко е дошло оттам. Вместо това, романтическата ни историография, тази историография, която се базира на една устаряла историография от края на 19 век, непрекъснато представя средновековната ни история като България срещу Византия. Византия е най-големия враг. Ще трябва си да си дадете сметка, най-вероятно, сигурно помните и от училище, всички го помнят, Византия непрекъснато иска да ни завладее. Славните български царе са онези, които са воювали и са побеждавали Византия. Слабите български царе са били онези, които са били в мир с Византия. Симеон Велики е велик, защото е дигал Шум край Босфора, а цар Петър не е велик и даже никак не е голям цар, защото е бил през цялото време в мир с Византия. Само, че същинският златен век на българската средновековна култура е именно при цар Петър. Да не говорим, че Симеон Велики не е дигал шум край Босфора, защото искал да завладее Византия, а защото е имал надежда, че като сроден с. Източно римската императорска фамилия би могъл да стане император византийски, не български. Е, сродяването се е случва на по-късен етап, след като преди това воюват едно известно. Време. Аби, те винаги са воювали по някакъв начин пригранично, но не това е най-важното в а, историята между България и Византия през средновековието. Ето това е много трайно наложен топос. Сега не мога да изнасям цяла лекция, но искам да кажа, че. Тази традиция на романтическата историография от 19 век е създадена тогава в цяла Европа с една политическа цел. Тя е историографията на тъй наречения либерален национализъм. Това е времето, в което нациите в Европа се отделят от империите, в които до тогава са живели и поради тази причина развиват една историография, която силно легендаризира. И далеч назад а, а, разпростира миналото на нациите. Да кажем, типична романтическа историография е тази, с която си служат германските либерални националисти. Те, например, а, виждат един единен германски етнос още от времето на късната античност. Това са едни единни германци, които идват, побеждават Римската империя, населяват Европа и т.н. Всъщност става дума за много и много различни германски народи, които раз... създават не етнически държави през средновековието, такива въобще няма, а създават феодални владения или империи. През средновековието един на Германия няма. Има свещена Римска империя, така се нарича това образование и то включва както редица германски народи, така. След покръстването им и унгарците, и част и от поляците, и чехите, това е многонационална империя. По същия начин многоетнична е и източната римска империя. На нея българите са прияти като тъй наречените федерати, т.е. това са военни съюзници, които им се дават територия около границите на Византия, за да пазят границите и от други варвари. Както обикновено се случва, между съседи има сблъсъци, има войни, романтическата историография преувеличава тези войни. Ние непрекъснато воюваме с тая проклета Византия и когато я е побеждаваме сме велики, а от нея общо взето нищо не сме взели. Истината в една модерна историография представена е, че Византия е културната метрополия на целия Балкански полуостров и оттам общо взето е цялата ни култура. Един типичен мит, който винаги ми е бил много смешен, е защо ние сме се покръстили. Обикновено в учебници се казва Свети княз Борис решил да ни покръсти, за да може най-сетне да ни нареди в редицата на културните народи и да пресече апетитите на Византия да ни завладее, защото сме язичници. И поради тази причина единственото, което го интересувало е не християнството, ами дали можем да имаме независима църква. И сега знаете ли защо ми е смешна тая работа? Защото в въпросите на свети княз Борис до Константинополския патриарх и до папата са формулирани 102 въпроса. Всичките касаят как трябва да се живее по-християнски. Има точно два от тия 102 въпроса които питат, бихме ли могли ние да имаме общо взето самостоятелна църква. Във всички почти учебници по история, вие ще прочетете, че св. княз Борис е написал тия 102 въпроса не за друго, а за да промъкне тези именно въпроси за Независимата църква, които най-вече са го интересували. Християнството не го е интересувало. Интересувало го е политиката. То е нещо като бисмарк на 9 век. В интересни си, аз съм си донесла учебник по история да, не, за 6 може клас. Може и този да е по-добър, аз не знам. Да, те са различни, но а, това, което вие разказвате, липсва. В интересния си, истори, историята в момента е поднесена по начин, по който е трудно за четене, защото е невъзможност възможно мозъка да, да възприеме пет цифри и 10 имена, които около тях липсва каквато и да било история. тук, например, се казва, че а, тръгва да го прави Борис това нещо, за да утвърди място на България в Европа. Ето, да. Тоест, Ту... него не го интересува християнството, него го интересува реал политик. Той е бисмърк на 9 век, това ви казвам. То е смешно. Добре, питам, а защо светикняз аз Борис на края на живота си става монах? Значи, все пак го интересувало християнството, след като слиза от престола и отива в манастира. Как си го обясняват това? Защо го прави? Да, но, но Вие сам казвате, че, че този начин на, на поднасяне на историята и на тълкуването да. на история е характерен ето и за други европейски държави. До края на 19 век, До... когато те се утвърждават като самостоятелни нации, след това следва един период на модернизиране на историография. В днешно време историографите във Франция, в Германия не пишат такива работи. Те пишат съвсем други. А при нас този период губи ли се някъде? За съжаление, при нас е, романтическата историография се запазва много, много дълго. Първо, защото ние късно се утвърждаваме като нация. И второ, защото е, общо взето е, тогава, когато би трябвало да отшуми тая романтическа историография, идва 9 септември, идват комунистите на власт, те, от друга страна, а, заварват точно този период на сталинизма, в който Сталин пък е взел на въоръжение славното минало на Русия при сблъсъка си с Хитлер и фактически... Тая романтическа историография продължава и след 9 септември, допълнена с няколко базисни топоса от комунистическата пропаганда пъшкащите крепостни селени и измъчващите ги феодали, господари и т.н. Общо взето тя се запазва, тая романтическа историография, до голяма степен и до днес. Аз не казвам, че. В учебниците за по-малките ученици, особено, елементи от тая романтическа историография не трябва да има. Все пак, малките деца би трябвало да бъдат интегрирани в някакво национално самочувствие. Това обаче не означава, че те трябва да бъдат замайвани и омагьосвани с някакви абсолютни легенди. Диви легенди, буквално. Аз съм писал в статията си там. Най-фрапантният за мен пример е, че. Автора в това Помагало твърди, например, че българите сме християни от 4 век. Значи, представете си, това е времето, в което християнството е легализирано от Константин Велики. Българите, помен няма от тях, този етноним го няма въобще в Европа никъде. Твърди се, че те са християни до 4 век. И започва от 4 век. И започва да се пита, добре, тогава святик, не аз Борис, що ни е покръстил? Защо сам себе си е покръстил, ако сме християни от 4 век? И се развиват едни невероятни легенди просто. И потомци от Ной също... А... Е, е, това се... вече е почти налодно. Сега в края на краищата, ако сме вярващи и, и те, да се каже, сме базирани на Библията, всички сме потомци на Ной, защото нали, потопа и след потопа народите се пръскат от Ноевия ковчег. Но това все пак става дума за исторически неща. До... Забелязвате ли някакъв процес на, а, а, на, преминаване на друг етап? Това, което казах, че другите европейски държави и исторически школи са преминали вече през този а, процес Маркият. на изчистване в България. Случва ли се това или продължава това капсулиране а, на, на принципа патриот, национализъм и възпитаване на, на такива Много бавно ценности. отминава и е, при определени историци. Тоест, тук нямаме школа. Сега да кажем, като казваме Европа е съвсем друго, има, да речем, прочутата школа Анали в френската историография на средновековния период, което е съвършено различна и следва много скрупулезно, включително всеки дневието на средновековните жители на тая територия. Ние такова нещо тук нямаме. Имаме определени историци, които гледат да, по-модерно, по-критично и т.н. Лошото е, че романтическата историография не просто не отшумява масово, а в най-последно време се взима на въоръжение, както се изразяват, от ултранационалисти и напава по фашизоидни сили. Значи всичките тези глупости, направо казано за нашата древност, за това, че Орфей бил тракийски цар, а не е митологическа фигура, че сме християни от 4 век и така нататък. Всичко това е взето в момента на въоръжение от всички там копейкински партии, които трябва да покажат, че ние сме най-велики и сме много по-велики и много по-древни от скапания европейски запад. Това е целта на, на, на работата, всъщност. И откъде идва тази цел? Е, как откъде идва? Трябва българите да бъдат накарани по всякакъв начин, включително чрез историографията, да намразят Европа, към която ни присъединиха и да започнат отново да обичат изтока, големия брат на Истоките и нататък. Това е целта. Значи, вижте, днешната политическа пропаганда е Европейския съюз е разкапан, деградирал, джендери, разпад, разчовечаване на човека и така нататък. За да бъде подпомогнато това, което е чисто политическо, трябва да се внуши и нещо във връзка с история. Ама вижте, тя още отдавна Европа е била по-слаба от нас. Ние сме били винаги по-велики. Ако днес не сме велики, затова е виновна тази Европа, която е унищожила нашето величие. Това по някакъв начин консолидира антиевропейските настроения. Се възпитава ги още в ранно детство. Много е странно и необяснимо обаче възприемането за Велика България, за древната цивилизация, древните траки, да. първите традиции с хора или там каквото има, защото с... това хоро беше хороня да, да. в началото. Е, се. Такова древно хоро няма на е, да ден. Няма. И, и в същото време говоренето за това, че сме по-малкото братче на Русия. Как, как обяснявате точно това? Това са наистина две противоположни тези. От една страна величието и от другата страна малкото братче, което нали, да бъде закрилено. И ми, в повечето от политико-пропагандните топоси логика не може да бъде търсена. Те паразитират върху страсти. Една е страста ние сме велики и тая страста е насочена към възпитаване на антиевропеизъм. Ние сме велики, онези са скъпаняци. Друга е страста, обаче, оле, оле, да не помагаме на Украина, защото ще разсърдим по-големия брат и там е другия топос. Ние сме малки, а те са големия брат. Няма логика. Няма логика, но в политическите топоси често пъти няма логика. Сега вижте, напоследък аз се изненадвам, че определени фашизоидни сили взеха един малко по-различен топус. Значи, ние сме по малкият брат, обаче ние сме духовната майка и на Русия, и на Украина. Дали сме им християнството? Ние, не Византия. Дали сме им писмеността? Ние, не Византия. Едва ли не сме ги култивирали и поради тази причина днес ние. Би трябвало да ги накараме да седнат на масата за преговори, като едни послушни деца. Тук, в този топос, ние изведнъж ставаме по-големи. Инак, винаги сме по-малкият е брат, разбира се. А, много хора, които ще слушат този разговор, а, може би ще си помислят срещу нас и един лош човек, който иска да да ни каже, че ние нямаме с какво да се гордеем заради това, че сме българи. Дали? Да, да ни създаде комплекси и да каже, вие нищо не сте направили, а в същото време сте една много велика държава. А, пак, пак ви питам, как се обяснява това нещо, защото това са наистина години на слагвания, в които са обяснявани едни красиви истории, които наистина човек му се иска да вярва в тези неща и му е хубаво да ги вярва и да казва ето, виждате ли каква какви неща са се случвали вижте, по тези защо земи. Защо трябва непременно да се гордеем, а, а, сепарирайки се от останалите? Например, ние като европейска държава бихме могли заедно с всички европейци да се гордеем, че сме носители на християнската цивилизация, която е направила много неща и тук можем да ги изредим всички тия неща. Що трябва да ги отнемаме от някого, за да се гордеем само ние с тях? Добре, и ние сме християни, и гърците са християни, и руснаците, и сърбите, и германците, всички сме християни, защо трябва да ги отнемаме, да кажем, а не, нашето християнство е най-автентичното, ние нищо не са направили. Това е... Значит, никакъв лош човек не съм аз. Има с какво да се гордеем. Искам да кажа, че повечето от нещата, с които можем да се гордеем, ние можем да се гордеем заедно с всички останали европейци. И не е необходимо непременно да се противопоставяме някого, някому, за да се гордеем. В една друга своя колонка в Портал Култура написах, че истинското име на днешния национализъм е омраза. Той не е обичане на собствената нация, а е му омраза към другите. Значи, вижте, спомнете си какво се случи, когато е, намериха онази книжка днес, е, книжка детска, в която детенцето беше облечено в е, дрехи, които, видите ли, били украинското знаме. Аз съм българче с... А, така. Добре, сега. Е, защо се разнесе То е страшен вой? Защо? Аз съм абсолютно убеден, че тук става дума за комплекс и за омраза. В... Ние вместо те да се каже да се възхищаваме на украинския народ, който сбрани своята земя, който действително живее в режима на свобода или смърт, които иначе си татуират по бицепсите, ние сме изключително. Да, казирани не, тази книжка от тая нямаше нищо, тя беше Не, издавена, не знам, че, много, че нямаше. Аз това. казвам защо предизвикат такова нещо. Защото тук отново има някакъв комплекс, тук има дълбоко съзнание. Ови, страшно за мен. Украинците се борят за своята земя, но ако онзи източен престъпник дойде на границата ни, дали няма отново да го посрещнем с ляпи сол, дали няма отново тогава да заживеем с това, че сме малки брати, а той е голям брат, това предизвика подсъзнателна омраза по някакъв начин. По същия начин е и е, е, всичко останало. Аз съм българч. Хубаво сега. Аз съм българч и искали да го махнат от учебници. Ма няма течебниц. такова нещо. Няма такова нещо. <laughs> не, аз не но, да а, отръчня, защото... А, беше ми много интересно и много забавно. Никой не, не, не го направи, не си направи труда. Всички тези, които бяха толкова ревнуващи, аз съм българч, могат ли да издъкномират цялото стихотворение или само първите два-три стиха могат да кажат. Аз съм българч, обичам и и ще млъкнат, сигурен съм в това. Хем са толкова ревниви, хем нищо не знаят. Обичат Иван Вазов, защото мнозина от тях повече от Иван Вазов не са прочели. А защо не обичат Яворов? Защо не обичат Далчев? Защо не ревнуват това? Защото са останали на равнището на началното училище. Истинският патриотизъм, истинският патриотизъм е освоете цялата ни култура. Не, не хващайте някакви такива елементарни топоси, за които знаете от ученическата скамейка при това от първи до четвърти клас. Нямам нищо против Иван Вазов. Да, той е основоположник на българския литературен език и нататък. Но да останеш само на Иван Вазов, ако утре кажат, че ще махнат стихотворение на Яворов от училище, ще стане ли такава реакция? Никаква реакция няма да стане. Но те там редовно се слагат и се махат а... Именно, ме някой да е реагирал. И, а, си ме ме да е реагирал. <реги> не, не. Абсолютно не. Да. Ако ги, там... да. Имаме... ги питате за а, а, други наши големи поети, могат ли да кажат, например, какво е написал Атанас Далчев? Повечето от тях въобще няма да са чували за Атанас Далчев. Ето защо, ако искаме да сме патриоти и да сме освоили нашата култура, да вземат да и освоят нашата култура, а не да се хващат в топоси. Чисто и просто топоси. При това елементарни топоси. Мислите ли обаче, че това разделение може да бъде преодоляно по някакъв начин? Защото а, ние го виждаме вече наистина по, по площадите, както казва ами да. Горадо на Благоев, а, с повода за, за нашия разговор и националния ни празник, където а, нормално е да, да има хора с знамена, хора така демонстриращи патриотизъм, но има вече като че ли някаква граница, която се минава и за, за, част от хората този патриотизъм пък става отблъскващ. Ами става, защото е гротесков. Вижте, е хубаво, нека да ходят с знамена, с байряци. Обаче аз виждам снимка на български духовник, свещеник, който е сним, се е снимал с подрастник, с червен пояс, и се хвали в това колко го добре играел леденото хоро. Това е мишмаш, това е, това е кич. По същия начин кич е да се развява точно в този момент. Българското знаме заедно с руското не е кич, то е в жест. То е жест. Това е точно в този момент руското знаме. Точно в този момент, в който Русия е агресивна и фашистска държава. Ние подчертаваме че сме освободени от тях и носим и руско знаме. А, на Шипка, хубаво. Отишли на Шипка да почетат героите от Шипка. И какво правят там? Крещат, освиркват. Все едно, че са на матч. Това също е грозно и отблъскващо. А, същия този а, наш президент, който произнася своите грамовити речи от Шипка, би трябвало да си спомня, не толкова млад, напротив, че 3 Март не беше официален празник до 1989 година. Въобще така, не се празнува. Той прави 90-та година така е. по негово предложение. Не, не, не. Той е на Великото народно събрание, да. го утвърди като национален празник, след като имахме и дискусии там по този въпрос националният празник е станал символ на някакво отново противопоставяне. Изправя се всеки път президента на национални тържества и говори срещу националните нихилисти, предатели и тем подобни. Защо го прави? Защо? Това ли е начина да се чества един празник? Няма негово изявление на паметника на Васил на 19 февруари, на Шипка на 3 марта. Винаги някакво омраза кипи. Винаги ние честваме нещо, осъждайки някакви други. А, а в края на краищата това не може да не доведе до гротескизиране на празниците. Въпрос е, има ли път назад за, за преодоляване на тези разломи, които наистина а, стават вече все по-дълбоки и разединението в обществото а, това е не, дълга не, и друга тема, която трудно. Аз лично съм песимист. Най-малкото, докато трябва войната в Украина, ние няма да се освободим от това, защото тази хибридна пропаганда е произведена най-вече и е експортирана от Русия. Тя има свои дадечни отиващи цели. А, Русия първо стилизира народите като славяни, заедно с великите славяни, славянофилството след това като евразийци, за разлика от западноевропейците, които са разделени, по-късно като православна цивилизация, този топус от някъде от 2008-2009 година започна да тече, православна цивилизация и у нези, които са били католици и протестанти, а в днешно време са напълно загърбили християнските ценности и така нататък. Всички тези топоси, имат руски происход и поради тази причина дълбоко се съмнявам, че тяхното експортиране ще престане, защото в момента ситуацията е такава, конфликтна и хибридната война е онази, която съпровожда и другата горещата война която е свързана именно с това разделение, за да може по-лесно да бъдат владявани по Естествено, ние, тъй да се каже, за да започнем още по-силно да обичаме Русия, трябва все по-силно да започне да мразим останалата част от Европа, защото, както знаете от Владимир Владимирович Путин, с Русия воюва целият останал свят. И всичко на това на фона на това, че сме патриоти. И националисти с да. татуировките на Левски, Ботев и Добре, кръста. А, а прави ли впечатление, че тези, които са патриоти, които обичат Ботев, Левски, Захари Стоянов и така нататък, никога не са прочели а, антируските а, писания не, на. Не можем тези... да го твърдим това, защото аз често казвам, не съм изпитвала никой статуировка на, на Левски да, какво вече по-вече. Да, е да не, е не, естествено няма да знаят но. Питам патриотите, кога ще имаме голяма улица на името на Захари Стоянов в София? Няма такава улица, въобще няма голяма улица на името на Захари Стоянов. А все още имаме улица, да, не голяма, например, на генерал Пьотър Паренсов. Знаете ли, генерал Пьотър Паренсов какъв е? Това е руски поданик, имперски поданик, един от първите военни министри на българското княжество, който през цялото време. Тормози българския княз Александър Батенберг. И Батенберг е трябвало три пъти да ходи при императора на Русия, да го моля да си го прибере този, защото просто действа зле политически. На него имаме улица, на Захари Стоянов нямаме улица. Захари Стоянов, ако прочетете, какво пише за Русия след освобождението ни, около Съединението, какво пише, никога няма да го прочетат. Това патриотите, които ги говорят тези работи. За съжаление е така. Да, така е. Не си даваме сметка. И историците не го правят по някакъв начин достатъчно грижливо. В България след освобождението русофилите са били онези, които са проимперски настроени. Те затова са и консерватори по това време. Консерваторите са били привържениците на империите. Империите създават стабилност, ние можем да бъдем свободни само вътре в някаква империя. Либералите, тогавашните либерали, не е зълтоповетниците, за които говорят сега, са били именно тези, които са искали самостоятелна нация. Поради тази причина повечето от нашите поборници, с които сега се гордеят и си ги татуират, са либерали в тогавашния смисъл на думата и са против империите. И не са русофили. Не е русофил Георги Сава Раковски, не е русофил Ботев, не е русофил Левски, особено не е русофил Захари Стоянов. Това няма да го прочетете никъде. И децата ни няма да го Ням, Няма го в учебниците. Няма да го, няма да го има в учебниците, да. Няма да го има. Там скачаме от империя в империя да, и, и стигаме така. до ротацията, общо взето, да толкова бързо минават нещата. Да, <сък> да. <сък> Ротацията се надявам тази седмица да мине. Благополучно и да се върнем отново в тези. Еми, то е крайно време да се стигне до учемците по история, защото за образование в момента никой не говори, въпреки че обявиха, че е приоритет. Вие да... в университета как ги усещате тези неща? Приоритет ли е образованието? А, това, което аз усещам, че студентите, идващи от средното училище, стават все по-зле и по-зле като обща култура. За съжаление, това означава, че тези учебници. Е, сега тук ние говорим за, само за учебниците по история, но изглежда не са достатъчно добре преподавани или освоени, или не мога да кажа. Във всеки случай, не са добре нещата и в университета, като обща култура, като начин на, на мислене, като критичност някаква. Това е. Не завършваме много оптимистично. Е, трудно ми е да завърша оптимистично, пак ви казвам, в момента света се намира във война. Когато света се намира във война, включително хуманитарната наука страда, защото а, в нея най-лесно се инфилтрират воинствени топоси, те обикновено са безкритични а, и колкото и да ги критикува човек, не, не биват чувани. Добре, много ви благодаря за Боле. този разговор. На мен ми беше много, много интересно. А вие абонирайте се за нашия канал в YouTube и четете новините на сайта на Свободна Европа. Приятен ден!